Здравейте, аз се казвам Георги Ерменков и съм главен готвач на Метро Академия. Днес заедно с Боби, който е наш ученик, ще приготвим великденски козунак, с който ще очаровате вашето семейство и приятели. Както за всяка рецепта, така и за тази ще ни трябват качествени продукти. Затова се доверяваме на марката Fine Food. Ще ни трябва захар, масло, олио, яйца, брашно, стафиди, прясно мляко, мая и малко сол. Като първа стъпка, Боби първо ще сложи маята, заедно с прясното мляко и малко брашно и накрая една щипка сол, за да протече първата ферментация. През това време аз ще сложа рома при стафидите, за да могат да се накиснат, тъй като цялото замесване ще ни отнеме известно време. Те ще могат да се накиснат и да бъдат готови, когато трябва да опечем козунака. Докато чакаме сместа да втаса, това за нея са ни нужни около 10-15 минути, Боби ще направи следващата стъпка, захарта, заедно с яйцата. Ще ги сложи в басан и ще ги разбие, но съвсем леко. Не трябва да се разбият на пяна, просто трябва да се разбъркат. Може да го направите това и на ръка. В домашни условия дори е препоръчително. Ние сме в академията, така че ще го направим на миксер. Разбиваме сместа, изчакваме, след което ще ви покажем и следващата стъпка. Сега, след като разбихме яйцата с захарта, Боби ще направи следващата стъпка. Трябва да смесиме брашното, заедно с вече втасалата смес от брашно, мая и прясно мляко. Като първо ще сложим нея, а след това бавно ще добавим яйцата. След като тестото вече е разбъркано, Боби извади го и го изсипи на плота. Започваме да му добавим олиото и маслото. Маслото не трябва да е вряло, просто трябва да се разтопи. Сипайте по много малко, защото трябва да може тестото да абсорбира абсолютно цялото олио. Давай, Боби. След като вече успяхме цялото масло да усипваме, ето го последното. И сега, след като Боби го домеси, трябва да удари 100 пъти тестото в шубер. 99, 100. След като Боби вече го удари 100 пъти, ще го сложим да втасва настрани. Трябва да втаса около 2 часа, 2 часа и половина или да си увеличи обема поне 2 пъти. Вече минаха 2 часа и половина или тестото си увеличи обема поне 2 пъти. Сега Боби ще го изсипе. Тъй като това тесто е достатъчно да се направят два козунака, той веднъж ще го раздели на две, след което ще раздели всяка една половина на 3 равни части и ще започне оформянето на фитилите. Ще сложи Боби малко стафиди, след което леко ще завърти, ще усучи фитилите, така че да може, когато се опече козунака и се разчупи, вътре да седат така наречените конци. След като ги усъкнем, сега Боби ще оплете една плитка и ще сложим в форма, която предварително сме намазали с масло. След като го изчакахме да втаса за около 10 минути, ще го сложим на 160 градуса за 45 минути да се опече. Ето го и нашият великденски козунак. От името на Метро и Метро Академия ви пожелаваме весели и приятни празници. Сега ние ще опитаме козунак.